Здравейте! Днес ще ви говоря за Балкан 50 MPM и Simson S51 с 3 скорости. Това са едни от най-популярните машини в България през 70-те години и началото на 80-те години. Много фенове на Simson има в България. Но това е по-нов модел вече, 83-та година, S51B с 3 скорости. За Балкана съм ви говорил в старите мои видеота, има и видео как работи. Симсона също има клип, на който работи, но исках нещо друго да ви кажа. Така, Балкан започват производството на мотопеди 62-та година с модела Люлин, който е копие на ДКВ Хумел. След него е модела МПС 65-та година. Има 2-3 междинни модела, след които идват този модел тук, MPM 69-та година и МК 53 е след модела за експорт 70-та година, най-популярното балканче. И той изглежда също като този модел, MPM-а и МК 53, но вече е с скрачени скорости, а не с скорости тук горе. Както бях ви говорил за този мотопед в предното мое видеота. Но да ви кажа малко история, защо спира Балкан своето производство. След като са произведени около 350 000 мотоциклета, велосипеда и мотопеди, края на 70-те години Балкан изчаква поръчка за арабския свят и Индия и за някои други държави като Алжир и ГДР. Голяма поръчка за да достави фактически този модел МК 53. Да доставка и производство на много мотопеди, но от ГДР, Източна Германия, Русия и Чехия виждат, че една малка държава става конкурент на пазара и произвежда за няма и 20 години толкова много машини и това е проблема точно, за който спират производството на Балкан. Те казват край. Няма да произвеждате повече мотопеди, вие сте ни конкурент. Аз не мога да разбера, в Италия има по това време 50 марки, във Франция 40 марки, в Германия около 40 също, които произвеждат мотоциклети, мотопеди. Как една малка държава е конкурент и защо е такъв голям проблем да бъде спряно производството и заличена цялата марка. И фактически 75-та година Балкан затваря врати. И какво става, забележете? След това няма производство на мотоциклети. Германците имат експорт на S50. Значи като този мотор, само че S50 е първите, които са с началото на 70-те години. И затова в България вноса на Симсони, Яви и руски мотори е толкова голям в средата на 70-те години. Затова да може те да се пасират на нашия пазар, тяхните машини, Балкан е затворил фабриките си и вместо да произвеждаме родните си машини, да ги караме и да им се радваме и да се развива нашата марка, в България влизат ето тези Симсони. Въпреки че това за мен не е ретро, това е 83-та година, това е сравнително нов мотор, не е като класиките на 60-те години, Стар, SR, Швалбе, Шпац и така нататък, произвеждани в Германия. Това е, не е ретро, това е нещо като Young Timer, нито и Old Timer, но манията е голяма по тези мотори, тук и навсякъде, не знам защо, на мен лично не ми хареса. А ако кажат, избери си кой от двата да вземеш, не че съм българин, и заради това, че съм българин, ще избера Балкана, защото първо е ретро, второ дизайна му е по-красив, и тъй като се гледате в дизайна на Балканчето, прилича на Honda, Yamaha или Suzuki от средата на 70-те години, на края на 60-те години,
мотори, които са 100 кубика, 80 и 150 кубика. Това е Балкана или на някои спортни модели в Италия. Оттам е заимстван сигурно дизайна на Балкан. Не мога да ви кажа точно кой модел, те са много. И Херкулес също, или Сакс, или другите спортни мотори на Гарели от тези години. Но ако питате мен, на тези 100 кубикови, 150 кубикови Ямаха, Хонда или Сузуки края на 60-те години. Но фактически с малко променена фара отпред на самия Балкан. Иначе другата конструкция е едно към едно. Това няма значение. Жалкото е просто, че не слага чатава, както казах, тези няколко държави да не произвеждаме мотори и да може те да се пласират тяхните машини на нашия пазар. Симсони, Яви и руските мотопеди, мотоциклети и така нататък. За Зеления Балкан съм ви говорил в мое старо видео. За това Симсон, че мога да кажа, че не е оригинално състоянието му. Мотор е реставриран, не на 100%, но много добро състояние. Виждате, че всичко му е ново. Хубави машинки са. Не съм казал, че са лоши машинки, но аз като българин обичам Балкан повече, отколкото западните машини. С изключение на западните машини, които соц машините са си също интересни, но не може да имат това качество, което имат западните машини. Примерно Симсон е качество, но не е като ДКВ, НСУ, Херкулес, Виктория, Вандерер или другите големи марки, BMW, които произвеждат мотоциклети, но пак е качествена машина. Виждате, тук всичко е обновено, ново, нови гуми, много добро състояние моторчето. Интересна машинка е. Може да се разчита всеки ден на нея, но не е ретро. Затова ретрото е друго нещо, друго качество. Това може да е ретро след 20 години, примерно, но няма значение. А за Балканчето, както как съм говорил, надявам се да съм ви бил интересен с факти малко, които казах за това как принудително е било спряно производството на Балкан. И за други мои видеота може да видите в канала всякакви интересни машинки. Не само Балкани и Симсони, и от Италия, Франция и интересни машинки в самия канал. Мото Веси 27 Vintage. Бъдете живи и здрави, Бог да е с вас и до следващото видео.